Здрасти! Виждаме ли се вече? В ефир ли сме? Адреналина дойде, одей се вгмурках 2 часа в река Въча. Намерих така примамки, ще ги видите във видеото. И казах, че ще сложа пувката и ще хвана някоя голяма пастърва. И ето, случи се, хвана голяма пастърва. Уникална, много красива риба. Сега ще видите пак много красива риба от мене. Борката. Значи хванах 5-6 риби, набързичко така. Пуснаха водата. Когато пуснат водата, големите риби излизат тогава. И винаги фащам голяма риба. Или тя ма фаща. Ето е рибата. Красота, много красива риба. Гледайте. Рибата е голяма. Много борбена, много силна риба. Ето е това риба, това риба. Нямал риби, нямал големи риби. Отдей, като се гмурках, видях 2 такива големи риби. Страхотна, женска. Майка вече е пълна, тлъста. Много красива риба, много хубава. Голяма, много голяма. Много голяма. Пеята 25, това 50 см риба. Уникална. Много красива риба. Искахте видео, ето ви видео. Значи малко съм разочарован съм от тия, които ме познават от града. Тия, които ме познават от града, ме следят къде фащам риби хубави. И после ходят, ги хващат и ги изяждат. Затова от местни райони, близко до моя град, не хващам риби, понеже има такива рибари, които мислят само как да се напълнат чантата. Това видео, като го видите, ще разберете за какво става въпрос. И затова не качвам клипове от река Чая или близко до Асеновград, понеже така се случва. Вие всичко изяждате, там всичките риби ги изядахте. Аз ги хващам хубавите пастърви, показвам ги. Вие отивате, ги търсите, да ги хванете и да ги изядете. Обаче тези риби няма да ги хванете. Тези риби се хващат много трудно и няма да ги хванете. О, колко силна глиганска! Обичам глигански пастърви. Пускам я, защото искам да се пробвам да хвана още някоя. Ето. Айде. Ето. Глиганска. Густото си е густо. Борката сега ще фърля и ще се пробва да фане още някой глиган. С тази силна вода мога да скъса кората, обаче аз съм дължен да проверя. Чао от мен.